Аз съм Водо Пенев и за някой лев съм тук, за да ви разкажа за Капитал. Капитал е 20 години качествена журналистика. И понеже е реклама, хубаво е да ви го покажа. Всеки дневник, седмичник, сайт и телефон. Четете Капитал. Първо, научавате какво ще ви се случи. Второ, разбирате кой ви го случва. Което няма да ви лъжа, няма да ви направи супергерой от утре. Стоп! И не очаквайте турбист пари или фанфари за всеки ъгъл. Но може да реагирате на света много по-бързо и нещо, което никак не е за подценяване, да намирате изход от всяка ситуация. Та така за Капитал. Прогнози, които се сбъдват.